Здравейте, казвам се Любомир Петров. Занимавам се с ландшафтна архитектура и изграждане на паркови градини в Бургас. Собственик съм на фирма Боляр. Искам накратко да представя своите предимства пред конкуренцията и да ви разясня така някои ползи от работата с нас. Ние работим изцяло, може да се каже, за частни собственици на градини или паркови части, които са до около 5 декара в така голям район на Бургас, от Созопол на юг до Созопол и до Карнобат на запад. Искам да покажа това, което през последните години съм изграждал и поддържал при нужда от поддръжка. Ние също можем да бъдем полезни в обслужването на тези пространства, в дребни ремонти, в оборудване с системи за управление и контрол. Например, тези системи могат да бъдат автоматизирано косене, освен напояване. И и по този начин ние прибавяме значителна добавена стойност към вашия имот, без значение дали се занимавате със строителство и продажби или ги ползвате за собственото си ежедневие. Благодаря.